Здравейте, уважаеми зрители, вие сте с Поглед Инфо. Аз имам високата чест да говоря по телефона с господин Георги Марков, бивш конституционен съдия, общественик, политик. В първата част си поговорихме за събитията в Америка, за очакваното или може би неочаквано оттегляне на Джо Байден, както и за ситуацията с национално-консервативните сили в Европа. И всъщност мисля да продължим горе-долу там, до където стигнахме. Господин Марков, има ли възможност, понеже вие така и заредихте в повече ли по-малко и заредихте какво става с различните консервативни сили в Европа, има ли възможност в Полша, тъй като до неодавна тя беше един от рупорите на европейския консерватизъм заедно с Орбан, да падне най-накрая този режим на ложен от Доналд Туск и от местната полска сглобка, доста неестествена сглобка, или тамошната сглобка си държи здраво и продължава с репресиите срещу инакомислещите? Доналд Туск е наречен от Качински агент на Германия. Сега дали агент на Германия, дали не е, не знам, когато той се кандидатираше за висока клечка в Европейския съюз, собствената му държава, мисля, че беше правителството на Бята Шидло, но може да било и на Моравецки, но Качински гласува против него, каза, той не е поляк. Но той е суросвит. Той загуби изборите в Полша с 35-30% и се хвана с едни третия път, с тях направи коалиция и всъщност победилия на изборите Качински с Право и справедливост и Моравецки трябваше да минат в опозиция. Получи се същото, което в Испания. Педро Санчес загуби изборите, но се завърте с каталунските сепаратисти и подмениха вота на избирателите. Нещо, което не бива да става. Туск е зловеща фигура в европейската политика в момента. Той е, макар че на времето бяха приятели, той е Орбан омразец, както Манфред Вебер, на който Орбан го нарича брюкселски баварец, защото вика и Манфред, ти ако си баварски баварец, никога няма да гласуваш срещу Унгария, която спомогна толкова много за обединението на Германия и му връща думите на Хелмут Кол на 3 октомври 90-та. Данке Унгар, вие нанесехте първия удар в снагата на световния комунизъм с възстанието 56-та и съборихте първата тухва от Берлинската стена. И 2016-та великият Хелмут Кол казва, преди да почине Миля, Орбан ходи, той беше на количка. Съпругата му майки го посрещна. Вика, имах двама любимци, Виктор и Меркел, остана ми само Виктор. Тя съсипа малата Европа. Този Туск е нейен агент и той е досъсипва. Той веднага получи от Сорос сигнал Урсула фон дер Лайен и в момента, който падна консервативното правителство на Полша, въпреки че спечелил изборите, веднага тръгнаха европарите. А върховенството на правото Ушким, заради което беше цялата туроменда, се оказа, че е нарушено от Туск. Та той закри обществените медии, започна репресии и се свърши зле този човек. Той е човека, той е троянския кон на Сорос. Той е направено двустранно споразумение с Украина, за да, нали, при необходимост да подпали някакъв фитил, доколкото Тръмп спре всякаква помощ на Америка, което няма да си строши думата Тръмп пред нацията, нито той е убеден в тази кауза. Право и справедливост изпадна леко в изолация. Те нямат мащаба, значи уважавам го Качински, Моравецки е много фин човек, те нямат мащаба на и визионерството на Виктор Орбан, който между другото в твоето предаване ще кажа, в събота ще говори в Тужваньош пред 10-20 хиляди трансилвански унгарци. И това е много символично, защото точно преди 10 години съпругата ми беше жива, няма да забравя сутринта, 9 часа, защото беше много топло, Орман с славената шапка, Тужваньош, това е корот в Трансилвания, пред тези трансилвански унгарци. Той направил на знаменита реч, че се отказва от либералната недемокрация. Либерална недемокрация. И ще прави нелиберална демокрация, което значи ще издигне на преден план националната държава, националния суверенитет, историческата памет, християнските ценности и към днешна дата той ще каже вероятно в събота не на войната, не на джендаризма, не на мигрантите. Толкова е просто. Но 10 години по-късно, виж колко е бил прозорлив. Стив Банън го каза, той беше Тръмп преди Тръмп да бъде Тръмп. Ами да,
2014 той това го каза, ви сега по неговия път Вилдерс вече победи в Холандия, Том Ван Грикен е втори в Белгия, Мелони победи в Италия, тази Мелони, която 2011 на конгреса на Италианско братство в Рим пе «Аванти регаци ди Буда, аванти регаци ди Пеште», пеха тая песен и Джорджия с бел костюм на първия ред всички пееха на Виктор Орбан, като излезе на сцената. Тоест той запали фитила, същата работа Андре Вентура, ти кога си мислил, че в Португалия ще има десница? Ама той симпатяга, той му подари тук Орбан фанелката на пушкаш от Реал Мадрид с номер 10, той взе над 18% на изборите. Вилдърс е непрекъснато тук. Франция, ето, всякво ти да говорим, партията на Люпене, първа политическа сила, Фицо, който е ляв, каза, възхитен съм от Виктор Орбан, жалко, че ме потроши този стрелец, че трябва да отида с него в Москва, там и цялата му тая мирна совалка, същата работа Бабиш. Тоест, Право и справедливост малко изостана от тази Орбанова фиеста и то е единствено полската, и той Орман вика, аз ги разбирам, полската русофобия, да, нали? А, то е традиционно иначе... за тях. Моля? То е традиционно за тях. Те да, то е традиционно. Пет века и повече са врагове. Но връзките между... Значи, до последно Право и справедливост се двоемеше дали да остане при Мелони, при консерваторите, или да дойде. Моята прогноза в твоето предаване, че консерваторите ще дойдат при... А живота ще го наложи, особено победата на Тръмп. Значи победата на Тръмп ще се приеме на нож в Западна Европа и с голямо облегчение в Централна и Източна Европа. Сега ние сме големия проблем. Поне ние сме много раболепни и сме свикнали, обаче тук няма как да сме едновременно с Урсула, Вебер, едновременно да сме с Штолц и Макрон, а да сме едновременно и с Тръмп. Това е невъзможно. Битката ще бъде жестока, Тръмп ще е безцеремонен и ще ги нарита. Нали знаеш как ги наритва? Той викаш, Ангела, внимавай какво ти казвам, там за тия проценти някакви бяха за оръжията. Тоест, това ще е едно освобождение за Централна и Източна Европа. Да ти кажа, какво каза Виктор Орбан, тъй като сега 10 ноември идва 35 години моето момче от тази демокрация и от 9 ноември, когато падна Берлинската стена. Тогава Виктор каза, Западна Европа е нашето спасение. Сега вика, не мисля така, ние сме спасение, Централна Европа е спасението на Запада. И сега, всяка година, по 20 000 германци се заселват, всяка година, по 20 000, край Балатон, там в една прочута Кеске и Хевис, защото казват, спокойно ходиме на плаж, никой не ни убива в гръб, никой не ни краде, има католически гимназии, има католически университети и не е скъпо. Тоест, победата на Тръмп ще доведе до консолидиране на десницата в Европа и така наречените, то не е само десница, защото, примерно, Фицо не е десен, а до патриотичните, до националните сили и ще изпрати на пангара тия в Западна Европа, които вече там спасения няма. Според мен, само след един или два още избори няма да се налага мароканците на втори тур да помагат на Макронта да не е Люпен. Те просто ще си направят партия Арабска пролет, африканците Африканско лято и ще си близат въпра. Спукан има работата на тия държави. Никакво бъдеще нямат, понеже те са демографски променени. Нали? Какъв е тоя Брюксел, столица на ЕС? Не съм нито расист, нито съм националист, но аз не приемам столицата на Белгия 70% да не са европейци. Егати тази столица, аз читам, че трябва да е Будапешта. Ето, тук е сигурно за живеене. Защо Израел ще играе мачовете си в Будапешта? Що не ги играе в Париж? Що не ги играе в Лондон? Некъде друга. Защото не могат да им осигурят сигурността. Орбан осигури сигурността на хората, живее се спокойно и тия Евростат умират. И се чудят как да завъртат, гледам 24 часа един баламач. Абе, слушай, моето момче, иска да изкарат, че колко по-добре вече живеем и ние от унгарците, те са на последно место, защото е Орбан. И дават някакви невярни числа. Първо, че имаме еднакви брутни средни заплати, а пък унгарската е 1700 евро. Нашата, гледам там на статистиката, е 2300 лева, 1150 евро. Но ти сигурно си гледал неделя Формула 1. Кога в България ще се съберат за 3 дена 300 000 чужденци? Ама айде ще кажеш, тя Формула 1 е традиционна още от преди 10-ти. Окей. Ами кога ще се съберат в България 450 000 души на 7 август идват на най-големия младежки купон в Европа Сигет фестивал? Кога ще имаме ние световно първенство по лека атлетика на открито, на което аз ходих 24 август миналата година и дойде Себастиан Коло, който много виждал, аз изумих, такъв стадион никъде няма и бум, дава им
2026-та пак световно. Кога в България ще има две световни по плуване? Аз бях и 2017-та, даже Митко Главчев и два гледахме водната топка финала Унгария и Хърватска. Кога? Че ние нямаме плаж в София. Баня нямаме. Ходих на Наречески бани 2020-та преди да се изсела тук в Унгария окончателно. Ама той е паднал този курорт. Този велик курорт. Когато германците по време на световната война, втората, могат да направят къде си искат в Европа станция за релакс на пилотите, те правят в българските Наречески бани, защото въздуха и водата съчетани са най-добри за релакс. Всичко е панало, като ме видяха, защото ходих там 91-2 година с съпругата ми, покойната и дъщеря ми, виха, абе господин Марков, абе другарио Марков, защо панало? Всичко е панало. Болницата, всичко се е срутило, братко, има едно хотелче медика, прилично и така нататък. Ходих да си представям да ти кажа книгата на Орман в Разград. Деся Танасова ме води, благодари, че ми го организира с Митко Главчев, мой приятел. Абе, минах през едни села, казвам ти го честен кръст, това е преди 4 години, между Търново и там Разград, там Попово ли, къде минавам? Ама това е 13 век, бе, човек. Къде сме? Ние ме тука светът селата. Млади хора, детски градини, гледаме една бута, две деца и едно трето като кенгуро, ами се го носи, защото ти дава Орман 33 000 евро, като реча да си купи 7 месеца на автомобил и дава още 8 000 евро. И да тук приятели, българи не верват. Вадат по-възрастни, да? Вадат да купуват, гледайте, викам, чага, бе, ти на колко си, вика, на 67. Нема, вадиш картата на ЕС, качва се на метро, не плащаш никъде градски транспорт, айде на влакчето до Естергом, не плащаш междуградски транспорт, айде 13-та пенсията. Къде ги има тия работи в България? Те ще ми говорят, американски посланик, моето уважение, разбирам, че е дипломат. България е била цветуща. България е трагедия. Това, което стана 35 години от демокрацията, едно голямо злощастие. Всъщност, България не е ли, господин Марков, България не е ли като някакво експериментално поле за световните либерали? Ами виж какво, то е експериментално поле за възможността Сорос да ни превърне в колония. И той мога да каже, че тук успя. Той успя в Македония, където сложи Заев. Ако не знаеш да ти кажа, чукни в интернет. Има цял албум на Заев с Александър Сорос. Той беше вице-премьер на Македония. И на другото место, където те успяха в Украина, да направят Майдана, да сводят законното правителство, да уволнат Шокин, главния прокурор, да елиминират Кличко, който сега иска референдум за войната. Вика, ние не може повече да елиминират тази готината мадама, къде беше с руската коса Тимошенко. Нали? И на закуската Сорос с Джефри Паят да кажат, ние преземаме това и направиха една война. Защото идеята на Сорос винаги била 93-та година, това пак да ти го кажа, обаче го повтарям своето правило, а нека се знае. Това е се развитието на НАТО и отвореното общество. Той казва, ние трябва да вървиме на изток и да удариме руснаците и трябва да се разширяваме, защото има проблем. Проблем е, че западните общества не искат да виждат децата си в ковчези, затова ще се разшириме и сега в ковчези в момента са украинските деца. Аз гледам кадри по унгарската визия, те не искат да се бият. Ти знаеш ли какво насилствено на едно игрище ги хванаха насилствена мобилизация? Жени, майки не дойдоха, то се писат и река Тиса, кой видиш, тя ще ги е огромни кълбета от бодлива тела да не могат да я преплуват зима или лета да не бегат. Само миналия петък, значи днес сме среда. Само в петък 15 000 деца и майки тук и жени дойдоха тук, избегаха от Украина тук. Е, това ли ще е тази държава? Нали? Да искам да ти кажа, ние станахме експеримента, успяха да ни превземат, унищожиха ни държавата. Ние в момента сме в катастрофално състояние, не цветущо. Това е катастрофа. Ти да нямаш институции. Коя институция? И сега аз не съм гласувал за Радев, но поне президентската е стабилна. Между другото, тя е традиционно такава. Какъв е този парламент, за който две трети постоянно вече не искат да гласуват? Кои са тия партии? Кажи ни една партия. Няма нито една партия, освен ГЕРБ. Аз преди няколко дена викам, Бойко, Бойко. 35 години, приятелю, заварихме 10 ноември сутринта, защото след обед пана, нали, господин Живко, заварихме БКП и господин Живко, сега си само ГЕРБ и ти, братко, но не сте толкова силни, защото БКП-то спечели на първите избори 2 милиона и половина отгоре.
Нали, то няма партии. Виж ДПС-то на какво прилича. ДПС-то, това монолитната етническа партия, на какво прилича. Две ДПС-та. Я ги виж тия полковниците, те се държаваха един друг. Ами може ли БСП на 100 години партия да не могат да идат на буда? Те не знаеш кой е. Тя няма. То няма такава партия. И другите са ППДБ, които са НПО. Това е Институт за правни инициативи. Това са хрантутниците, партизаните на Сорос и на Америка за България. Е, как може да цъфти една парламентарна демокрация, в която няма вече партии, няма институции, Висш съдебен съвет няма, те го закриха. Главен прокурор няма. И то нищо, крепиме се на една сравнително добра местна власт. И това е. И се направиха ни промени в Конституцията, които Конституционният съд ги мота от страх, не знам колко месеца, което по същество значи отказ от конституционно правосъдие. Не се намесва, защото Мещел отиде в Радев властта. Те направиха най-големото добро на Румен Радев, направи Христо Иванов. Те го така завъртяха, че го освободиха от отговорност. Е, това е... Не, това е... Той сигурно не го знам, пие ли Радев, ама сигурно си пие. Сай вика, майка му стара, тие ме освободи. Ни отговаря, защото Певски вика да гаси пожарите. Как да ги гаси, бе? Вие му взехте пожарогасителя. Вие го лишихте. Той е в обвързана компетентност. Христо Иванов вика, това му е менюто. У менюто да лопа там и това мога да сложи за пример. И дали става то за пример, дали не става ония. И то се оказа, че никой не може да стане. То на банката не може да стане. Не, ми, Митко Главчев, мой приятел, фанага го за такова. И сега Радев не отговаря нито за наводненията, нито за изборите, нито отговаря за палежите, престъпността и така нататък. Той е в една много добра поза и като съдник, арбитър казва кое е добро за тая нация, кое не, държи добра позиция за войната и като се излишат още, защото викат да са последните избори до дупка. Ама как да са последни? Как да са последни, като тие, които се задават, според мене, ще падне още активността. И да приемем най-добрия вариант. Прегърнат се всичко парламента, 240 депутати изберат правителство. А кажи ми, парламент с обществена подкрепа от една четвърт, може ли да функционира? Може ли? Те не могат да изберат за пореден път председател на парламента. Те не могат да разберат, че парламентарната демокрация, без да е записано в Конституцията, гласа народен и Божи, отрежда председателското място на парламента на ГЕРБ. Ако не е днес ГЕРБ, ще е някой друг. Те не щат да променят изборния кодекс. Те са толкова тъпи като партии, че не ще дори да бъде чужди опит, примерно. Една Унгария, малка страна, малка, ама от 90-та година, нито един път предсрочен избор. Всички парламенти си изкараха мандатите. Леви, Орбан беше 8 години в опозиция, само ние са 16. Италианците копираха унгарски опит. Една трета мажоритарен вод в един тур. И 10% граница, бариера за коалициите. Не може 4% за една партия и 4 за 7 партии реформатори, за 7 партии не знам какви, които по пътя се разпадат. България се разпада институционално, гасне електорално и като народ се топиме и след още 30 години българчетата ще бъдат малцинство в собствената си страна. Навели сме се като колония, повтаряме ние същи клишета и най-хубавата дума ценности вече толкова девалвира, че хората бегат от нея. Нали, всички сме за ценности, бе, майка му стара, ама то бива с тия евроатлантически ценности, почва да имат обратен ефект. Защото аз ако утре има референдум за НАТО и ти го кам, честно ще гласувам за членство, защото иначе какво мязваме. С тази застаряваща нация, кой ще хване с тия джендърчета да доди войни, бе, той като гръмне пушката, той се напикае. Тоест, ние нямаме алтернатива. Обаче, не съм съгласен с войната в Ирак, при която загинаха български войници. Където Тони Блеер излъга нагло, че Садам има химическо оръжие. Съвсем не съм съгласен с бомбардировките на Сърбия, където основна роля, основен двигател е сенатор Байден. Да ги бомбардираме тия сърби, да им доде лъкъва. Но те горд народ, останаха си християнски, подреждат се, къде е по-добре, не знам, ама не идват сърбите да едат в България, бе. Ходим и ние да ручаме в Калотина, там Пирот и така нататък, нали? И това, което е България днес, е единственото, сме на първо место в Европа, че заплатите са, т.е. държавата дава по-високи заплати от това, което произвеждаме, нали?
Ние се, взеха се заеми, аз не знам тия да не пробият тия кирчовците валутния борд. Значи дават се луди заплати, но ние нямаме това производство. Аз живея в страна, която произвежда Мерцедес, Ауди и БМВ, моите момче. Такова се произвежда само в Германия и в Китай. Правят на Рейнметал сега танкове, коли китайски, акумулатори и Сименс, Бош, какво ти доне на къла? 150 милиарда износ за миналата година. Летището 9-та година най-добро в Европа. Е, къде сме ние по тия показатели? А кажи ми, да даваме такива заплати, нали? На пробита държава, без... и нещото, което най-ретроградно, това е цензурата. Ние сме в такава свирепа цензура, че българите са лишени от конституционното право на информация. Те не знаят къде сме. Русофобия, отказахме се от историята си, 3 марш тема да сменяме. Добре, че Борисов, който ми е приятел, го държа там фронта. Как ще сменяш 3 марш, ме идиоти такива? Вие не сте чели Сан-Стефанския договор, вие сте неграмотни. Я се вижте в огледалото на какво приличате. Господин Марков, Сан-Стефанския договор е няколко члена. От тия няколко, само два са за България, другите са за Сърбите. И единият член 6 казва, че България ще има православно правителство, и другия казва, турските войски да напуснат страната. Е, как да не е освобождение, това бе майка му стара. Нали? До там се докарахме. Унгарците не са си сменяли химна от 1844 на Ференц Еркел. Боже благослови унгарците, това е нация. А ГЕРБ няма ли някаква вина все пак във всичко това? Най-малкото защото участваше в сглобки, защото и по време на техните управления също Америка за България и Сорос са си простирали пипалата тук. Пробива на тия момчета, партизаните на Сорос, стана в момента, в който Байден дойде на вас. Това е истината. Да. И оттам се развихрика, ако си спомняш, на площада се врачаха едни бесилки, едни трио някакви беха, едни бесилки, едни ковчези, подпалиха се български полицаи, беше направен откровен опит за пуч. А арестът на Борисов беше много показателен докъде могат да стигнат. Защото беше арестуван лидера на опозицията ви човек, като 4-4-5 година, най-мрачните години на комунизма. И Бойко извади късмет и му стискам палци, защото ми е приятел от 76-та, че не се решиха да го гръмнат. Защото те това направиха с Фицо. Те го съкатиха да не може ние да гласува и така нататък. И този, който го уби, казва, да, аз по политически причини не съм доволен от това и така нататък. Тоест, аз съм избирател на ГЕРБ, но същевременно съм човек, който съм бил и техен депутат, познавам нещата отвътре и само си помисли ти да си на местото на Борисов или на който е да друг български политик, гледай с Тръмп какво правят. С Тръмп. Този великан, за който стоят 75 милиона американци с гласа си, нали? И си представи какво плашат и какво правят нашите. Как гръмнаха Фицо. Защото Фицо беше на малка страна, изключително важен съюзник на Орбан. Той не можа да иде да гласува срещу Русулата. И пуснаха Пелегрини. Сега човека президент, той е по-либерален, той юной. Той не можа да иде на Европейски съвет. Нали? Тоест, те са безкрупълни, ами това Магницки. Той да ти два обрана тук да ни лупа по главите с това Магницки, нали, което де-факто по решение на Българския върховен административен съд, той не се прилага на нашата територия, но ти слагат едно петно, медиите го качват на количката. Ако нещо аз бих опрекнал Борисов като грешка, това е, че го лишиха от Цветан Цветанов. Отлично познавам ГЕРБ, защото бех обичан човек от гражданската квота, обикалях в страната и виждах този човек какво правеше. Той проби в етническите райони. Аз ходих на едно тържество в Кърджали, пускахме ракети на 2 март с Цвети Караянчев и Цветанов ме поканих. Ама то съветници в Джебел, съветници в Ардин, той ги проби. И сега виждаш какво става с етническата партия ДПС, а? Тя беше създадена като етническа. Затова се прие член 11 от Конституцията да няма етнически партии, затова те не гласуваха Конституцията. Разбирам напълно създаването на тази партия след покръстването на имената, може би аз най-добре, защото след решението на още предишното, преди Великото народно събрание на господин по времето на Живко, когато се заварихме, Светла Даскалова беше правосъден министър, се взе едно решение в парламента за връщане имената, но то не се приложи. И една драматична вечер в кабинета на председател на парламента, водена естествено от Гиньо Ганев, бехме Александър Лилов, Бог да го прости, Андрей Луканов, Бог да го прости, и Янаки Стоилов, Ахмед Доган и от нас е да се желени прати, мен и Сашо Джеров, защото сме юристи.
Тогава Доган каза, ако не върнете това Мустафов, Мустафа, вода хората в София. А той показа на декември, че може, нали, ги доведа там за имената, седесарите им носиха чай. Луканов се е досен, като днешен го помна, тресна вратата и тогава се обърна към Лилов, викам, бе, господин Лилов, какво толкова има с ти имена, та ще трябва на съд да ходят, да ги връщат, да помислят, че ги съдат за втори път, дайте си един закон, екс леге, да махнем тази приставка, махат се приставките ОПФ и там, ако има някакви спорове, иначе гражданското състояние отива и това. Той с типичния си пръст на слепочето се обърна, ай, Чавдар Кюранов беше, и вика, Чавдаре, ма това е разумно, ми Чавдар, вика, разумно, и Янаки си мълчеше момчето, и за 20 минути написахме законата. Тоест, тя беше етническа партия, а я дадоха да я ръководи български граждан, българин по народност сега. Помисли си само Трансилванската партия на унгарците в Румъния или Войводската партия на унгарците в Войводина, която и управлява с Вучич, и двете са в парламента, да сложат унгарът, да сложат румънец или сърбин на унгарска партия. Няма как. Доган го сложи това момче, то още като го сложи, викам, леле, защото не само, че българин и Пеевски, нали, той се... И сега какво стана? Електората не иска, защото етнически сложиха се председател, да не проработи. Това и сега ДПС-то се разцепи. И докъде ще се стигне, няма да има хепи енд, ще има някакви драми. Защото Пеевски пък има пари човека сега. И той затова е зет. Винаги Ахмед Доган искал да има около ДПС богат човек 90-те години. И това беше Бог го прости Илия Павлов. Нали? Аз съм ги виждал на театър, ходеха заедно. Рени Инджове, като дойде служебен премьер, вика, аз заварих правителство на мултигруп. Никакво там... Никакъв професор Беров, че ми беше приятел и така нататък. Тоест, ние сме се разпаднали. Разпаднали са за всички партии и всички институции. И ти като ме питаш за ГЕРБ, разбира се, че имат и те своята вина, но до некъде ги оправдавам, защото това е бутуша. Ние като народ нямаме, виж, няма как да имаме Виктор Орбан в България. Защото ако го имахме, щели сме да възстанеме 56-та, ма не сме. Ако го имахме, щехме 89-та, поне един да се намери луд, да излезе на площада на 16 юни и да вика съветските танкове да напуснат Израел. Ей, ма нямаше такъв, нямаше. Имаше в Унгария. И ние не отворихме границата с Гърция, ако си спомняш, или си млад и не си спомняш. Ама това са истините сега. Те са един свободолюбив народ, затова ги уважавам, защото застанаха зад лидера си. Война или мир беше посланието на Орбан преди две години на парламентарни избори. 3 милиона и 60 хиляди унгарци, 2/3 мир. Сега на евроизборите пак 2 милиона с него. Ей, какво повече да искаме? И той иска мир, притискат го и той ще удържи, свърза се и времето на него и на Тръмп е негово. А ние трябва да знаеме на къде отиваме. И затова е добре изборите да се на 10 ноември. Първо да се сетиме какво очаквахме тази лицензура. И второ да видим кой победи в Америка. И ако е победил Тръмп, добре ще ме палачинката, бе, братче. Благодаря ви много за анализа, господин Марков. За мен беше удоволствие този разговор и надявам се до нови разговори. Окей, мерси много на вас.